И здравейте хора, аз съм БГ Виктор Огело и днес ще играем с един мой приятел, Гарисмод. Гарисмод Pedoware. Надявам се да ви хареса видеото. Ако ви хареса, subscribe, абонирането е безплатно, както и лайка, така че се надявам да ви хареса видеото. Добре, Victims. Нека видим отново дали натискам правилния клавиш за спринтиране, да видя дали мога да спринтирам, защото не можех. Ма май вече мога да спринтирам. Лагна ми тежко. Ами то брат като зарежда не знам колко асети, нормално. Чай, говорим малко сега. Аз съм вътре от играта. Мисля, съм в картата. Брат, на мен ми пише error, ама знам, че като свърши ронда ще ми сваля някакви неща още. Да, съм на 90 FPS. 100. Аз даже не съм си пуснал такова за FPS дори да гледам. Чакай, къде ми е? Имам 12 000 коина. Това е добре. Че как се отваряш опа F3 или беше? F4. Не, F4. 153 хиляди. Аз ти казвам, на този сервер съм играл доста. Брат, аз това ти казвам. Трябва вижу скини имам, брат. Това е лудо. Добре, сега като се спалнаме, да. Честно кажа, аз не знам. Къде бе? Някакво крика ми не ги виждам. Не го виждам, да. Брат, защо промениха педотата, бе, брат? Това е бах ти странното. Поне хубавото е, че на какво са ги променили? На някакви други герои? Брат, има хиляди педота в момента. Не е само едно. 3 са. Ето не е малко, брата, все пак. Не, имам предвид, че са променили скиновете на педотата, брат. Това е нереално. И брат, в момента е някакъв гейммод, който явно може да... Да, ето го, Juggernaut. Може да стреляш. Бата, това е Най-сматно. скача като нормално. Вижте как има 135 кръв, брат. Между другото и тук имах българи, така че... Друг ерър. Кой кашля, брат? Добре, най-накрая раунда свърши, добре. Какво означава това пуши, бе, брат? Педото пуши, брат. Какво е? Трябва имаш предвид. Някъде. Ти къде си? Чакай, трябва да бягам по-добре. Чакай, трябва да бягам. Как трябва да се кача там горе? Окей, не знам. О, не, педото е тук. О, не. Чай. Така. О, качих се. Помниш ли това място, където ми покажеш, че си се качил, аз съм горе там в момента. Фак. Идвам. Това ли си? Добре, ела. Да, това си. Ами... Идвам. Да, това съм. Аз съм точно зад педото. Аз съм жената между О, брат, педото се качва. О, не, педото се качва. Не, отказва се. Добре, идвам. Идва ли? Не, няма го. Да, това съм аз. Това ти ли си, бе? Да. Такъв е този скип, бе. О, педото. Моите живей. Насрах се. Знаеш, ще по-добре и аз да се фърля. Аз си сменя скина между другото. Аз просто го взех нарочно просто за... О, хелна. О, не. Помощ. Къде си? Помощ. Видяхте. О, не. Точно за тебе. Не. Точно за тебе. Не. Мога да го джинксна. Мога да го прескоча. Не. Май тук е края на карата. Добре, мъртъв си. О, боже. Това беше добро. Няма да ме хване. Колко зад мене? Много назад. Няма да ме хване. Аз съм твърде добре. Ако искаш, мога да се обърнеш. Нищо, че... Отказа си. Окей, най-накрая. Тук май не мога преминавам. Трябва по-добре да не ходя тук. Искам да се скрия в кутиите там, в честовете.
по някакъв начин. Ти го учи искаш, ама. О, не, педото, чакай. Какво ти помогна? Има 3 педота, брат, на така малко. О, не. О, не. Пак О, е за не. тебе, брат. И трите са за тебе. И О, трите не. са за тебе. Добре, тия са умни. О, не. Добре, само единия... Но не, о, не, о, не, о, не, о, не, о, не. Ако сега го прескочи, това ще е инсейн. Май ще умра. О, прескочи го. Да, брат, забих се стената, боже мой. Брат, другите две педота се качиха. Нищо, нагоре. това беше Ой, добро, ой, това беше добро. Това беше изнасилен. Един човек и той седи на някаква лампа. Представи си. Къде бе? Как въобще си се качил там? Чакай, я къде си точно? Чакрит! Ама как си се качил там? Как става? Смисъл, откъде? На масичката се качаш и после скачаш. Чай бе, тук има масичка, чакай, че сега видя. Колко ти има там? Moonwalker, Low Gravity, Aim for the Stars. Jump! О, да, наистина е Low Gravity. Се качвам тук, бе, брат. Не, падне! Какво стана, бе? Умрях. Силно я ще умра сега. Добре, защо толкова сме лагва, не разбирам и аз. FPS. Пак ти тъпата игра, брат. Просто ще лесна. О, не, брат, чакай. Чакай да си. Добре, педото е тук. Добре, задминавам го. Да, за тебе. Разбира се, че е зад мен. Защо? Слендърман. Това не е... Как ме... Добре, как? Как? Човек, минах! Какви са тия хитбоксове? Аз не знам. Да, знам, брат. И Хагрид е пак там. На същото място. Я? Да, брат. Добре, Хагрид май ще умре. Да, Хагрид ще умре. Я? Хагрид май няма. Не го стига! Не виждам масичката. Виж масичката и честа. Добре. Да, ето. Браво, Хагрид. Добре. Това беше добре. Сега го гледаме него. Да. Хагрид е мъртъв, брат. Ти някъде избяга. Да, брат. Чай, той как го настигна, бе? Някакво педотата да не са по-бързи или нещо Не толкова. знам, брат. Here's your Слагам items. first person, брат. Ето се бях на third person, сигурно затова умрях. Genshin case. Open all. Ти го си, Добре. брат. Някакви тук кейсове ми дават и ги отварям. Killer Croc ми даде някакъв... Да, скин, нали, на пето. Не. Game case, open all. Окей. Тук има Battle Pass, брат. Parallax, моля те. Това е Много най-якия мап. И полупарти не знам, между другото, играл съм го. След това. Да. Моля те, Parallax, моля те Parallax, хора, Parallax, моля ви Parallax. хора, моля ви. Моля ви, Parallax. Направете правилното решение. Yes! Хайде, Добре, Parallax. окей. Добре. Аз не знам защо хората вече не го играят този мап толкова често. Не знам, нещо стана. Значи в лодинг менюто имам 300 FPS, ингейм имам едва 90. Това е много яко. Дай на мене нещо ингейм ми е много малко FPS, не знам Това защо. е заради... Как? Много ясно защо, брат, защото Много рекордваш скинове. Ми, това може. Parallax. Yes, човек, тази карта не съм играл толкова с време. Вътре ли съм? Аз съм вътре, ама ми е черен крат. О, you're a killer. Не, първия раунд да съм педо и бе, човек, добре. Нека видим, Педо ли интересно. Да, педо съм. И ще те схрускам. Сега идвам за тебе. Идвам. Видяхте, ти си долу ли си ти? На тендера ли си? Не съм аз това. Колко педо ти? Няма да ти кажа къде съм сега. Фак. Убивам аз. Добре, мистер Джембъл, вау. Ти ли ги изнасили, бе? Мъртви сте тук, който е. Да, мъртъв си. Това ти ли? Това даже не разбрах, че е педо. Чакай, аз те убиха, бе. Не знам, ти ли беше Май на аз те убих. скока на центъра? Не, някой друг те убил. Брат, това даже не знаех, че е педо. Сега, човек. Са мъртви? Ето те. Ах ти мръсна гадна мечка. Колко килва Не имам? излива. Ама не Имам те 8 гледа, кила. Само Дай имам 3 минути да ги убия всичките, така.
Да, в смисъл тя е умряла и в смисъл Няма е така никой на седи във джампа. въздуха. Няма никой на джампа, бе. Нищо, аз да направя джампа. Вау, много съм слаб. Не, си много съм слаб. Бягай тук, Сахур. Бягай тук, Сахур, бягай. Не, мъртъв е, мъртъв е. Мъртъв е, ще го настигна. Бягай тук. Да, мъртъв е. Майка как го настигна. Бъде какви си тия скива. Моето да направя джампа. What? Пак ли То- го филна, бе, бах ти се. Да, пак го... Не, знаеш какво? Няма да... Няма да приключи ронда без да съм го направил този джамп. Това бате тъпото пъдъл, бате, това е по-малко от... Наречи, това е по-малко от... Добре, това трябва да го цензурирам. Бате го цензурираме. Да. Тук го мале. Добре, има някой на тук, май. Да. Не. Има последен. Какъв е този скин? Той не се вижда. Ето го. Да, GG's. Пелото Да, GG's. Той е пътник. Да, той в тунела е пътник. Да, чао. Само, че на къде е отишъл, не се знае. Тук. Да, ти си пътник. На къде? Да, ти си пътник. Хай, Соник! Да, GG's. GG's. Искам да направя този джамп. Зелено-розовото не. Ама отивам... На центъра. Зелено-розовото. Ела на джамп. Не, тук на скока съм, нали го знаеш скока? Долния скок. Не, там където е на зелено-розовието, не знам дали се Между сещаш. пелото е лъв. То съм да скача. Как го филнах джампа? Как е? Идвам на другото. О, не, това май е. Ние имаме кросбол, бе. О, не! Как? Добре, много скочих. Вау. Я ти къде си? Чакай, сега ще ти кажа Има ли къде. педонче наблизо? Съм на центъра. Чакай. Къде е на джампа? Нямам представа ти кажа, просто скочи някъде. Сега ще ти кажа да има наблизо. Не, няма наблизо. Как гри? Добре, къде е педото? Няма какъв ти? Ето го. Това не е педото. Някакъв ти скина? Не знам, брат, да ти кажа. Чакай, кажи ми, идва ли? Нима момиченце. Аз танцувам в момента. Брат, в момента В центъра съм. нямам представа. Ето го педото е в центъра. Да. Да, живей. Окей, добре, прескочих. Браво. То не е... Чек, какво? Как умря, бе? Къде умря? Чай, Какво сам вече ли направиха? Са 3 педота! 3! Да, Ето защо. Някакво явно са ти дошли тримата, един от... Не знам, двама май дойдоха. Отпред, двама отзад. Или Един да, беше един отзад от... И после някакъв друг ме уби от някъде, даже не го видях. Добре, моля те, обясни ми как това ще е педо. Обясни ми, моля те. Кое? На джампа. Това как ще е педо? Я? Вече фел на джампа. Сега на бяло-черните тунели. Обясни Я? ми, как това ще е педо? Я? Къде? Брат, не ще го пропусна. Къде? Окей, ще го Бяло-черните пропусна. тунели. Бях там. Как ти да? Център. Това е джамп. Добре, идвам на джамп. Фел на го. Добре, идвам. Така. Аз се надявам да не го фелна, че ако го фелна малко ще... Паднах от джампа и се... Или да И хваща. фелна го. Не. Може да скочиш. Не мога да скоча. Може да го Не. скочиш. Аз си качих отдолу. Добре, няма падат отзад. Чакай, почти. О, две момиченца, три момиченца. Окей, успях. Има го някакъв. Да, той е някакъв такъв коректор скин. Сикам някакъв спешъл, сикам добре. О, Добре, ако дойде тук, просто джемпваме и това. Чакай. Окей, той скачи отдолу. Чай си направя third person. Окей, всички го изкачват отдолу. Да, я да се направя third person. Танцувам.
Как се танцува Педо, за педо, Бога. педо. О! Дори да го видях! Дори да го видях! Брат, Бях- съм много слаби, бе, брат. Разбираш ли го това? Двамата сте супер слаби. Как ти е педунчето? Да, виждам. Как ги? Брат, аз не мога да правя този джъмп, камо и не знам нещо друго, по-специално. Ние трябва да време да тренираме вата. Брат, защо педо? Защо едното педо е просто straight up АФК? Виждам го. Еми, пуска хаковете, човек. Сигурно? Не му стига скила. Той има ли хакове въобще за кари смот? Това не знам. Не, на джумпа. Кой джъмп? Долния. А, Другия е долния. на червено-белите тунели. И другия е на горния джумп, дето е зелено Розови. розове, да. Розово, Това не не е знам. получили лаво. Брат, розово, да кажем, че е розово. Не си тълто мис. Да кажем, че е розово. Тръгна. Знаеш какво ще е яко? Двамата сме педо. О, това ще е много яко. Бе, тук има един човек. Маркетплейс, добре. Добре, какъв е този джум, бе, брат? Тя скачат... Аз нямам в никакви момента емоти. нагоре. Добре, педото просто... Мазна... Печелихме. М. Окей, аз съм в центъра. Дай отиваме на джъмпа. Чакай, аз си махна предпоса. И сега сме доста бързи. Аз нямам и молотове, така че. На джъмпа. Ще се опитам за не знам кой път да го направя. Ако не го направя, сега не знам. Долния. Добре, направи го, защото имаме супер спид, иначе нямаше да го направя. Какво стана, бе? Какво стана? Не, какво стана? Брат, опитам се да мина през тия тъпи тунели. И е така, Какво стана? Пичи в шибаното педо. Какво за бога стана? Нещо ме изблъска напред и след това педото дойде и ме уби. Тази игра не знам. Това Не, звучи много приятно. Няма да игра повече. не, наистина. Аре, бе. Да, още един рунд. Знам, че и двамата сме трагични, извинявай, че на теб ти го казвам така, ама той аз съм си, така че. Много трагични, няма какво. Да, много сме зле. Много сме зле. О, виж, момиченце умрял до мен. О, брат, чакай, някой път трябва да пробвам, ако случайно, нали, спечеля някакъв малък скин, да пробвам да се скрива в мъртвото ти тяло. Сещаш? Много ефективно, гледал съм, Аз човек. съм баш пред това. Аз съм на синьо от червените тунели, съм умрял. Да, то там е на джъмпа, нали? Да. Да. Виж, има едно малко момиченце баш до мен е умрял. Къде, бе? Ти като се крипвам в тавана, не се вижда. Как ти да няма значение? Окей, аз съм на горния джъмп. Аз съм на горния джъмп. Готов съм, ако нещо стане. Добре. То как да Не, по-добре да не скачам. Мухагите. Ела на горния джъмп, ако можеш. Добре. Това ли си? Идвам. О, не! О, не! Помощ! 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 Не знам дали ме гони, но просто бягам. Добре, тук. Не, тук. О, не. О, не. Помощ. Помощ. Не, наистина. Гони ме. Ако от сега не знам какво ще направя. Чай. Добре, просто бягай. Walk in. Ако сега дойде от другата страна, педо, не знам. Май се отказа. Че ти педо ли си? О, да. Ти педо ли си? О, да. Бях педо. Добре, човек. Ти ли ме гонеше толкова време? Знам. Честно ти кажа, не знам Аз съм какъв мап да много играе.
Убих ужасно. Green Small не е зле като мап, няма да те 10 лъжа. кила имам. Не мога да видя, защото не ми дава тап. Как ти да е? Трябваше да го затвориш отгоре дясно. Добре, какъв мап сме сега? Окей, Green Small. Добре, той не е зле. Имаше едни такива места, които качиш ли се, т.е. много се трудно, нали, много е трудно да се качиш, педото не може да те Това стигне. накинато. Накинат. Да, идвам. Еми, тук съм. Чакай, аз ще се кача някъде за... Окей, качих се тук. Добре. Добре, се качих отгоре. На киното съм. О, не този. Не, този май ще ме такова. Моите. Той май може да ме убил тук. Добре, защо авторбъра нас спря да ми работи? Няма на киното. Пред киното съм, просто съм се качил. А, Едно нещо. мисля, че те виждам. Няма да те виждам. Не, Аз съм не в виждаш. киното отгоре. В киното отгоре. На... На табелката или на какво? Да, на табелката, педото. Педото е близо. Аха. Чекай, че ще... Окей, паднах. GG's. Аз съм мъртъв. Да, аз съм мъртъв. А дойде ли? Не знам. Няма никой за теб. Между. Как се качи? Как се качи? Искаш ли го кажа? Не, чай, качих се. Не оттам бе, не Качи. оттам бе, не оттам. Качих се. От тук. Ама аз се качих. Инвеста. Не знам как успях. Добре. Нищо, пак успях. Това е важно. This is an automatic message from Twitch TV. We're having technical difficulties with the Kappa emote. Please type Kappa into your chat to make sure it Айде да слезме се малко. Thank you for your cooperation. Айде сега се слезме. Айде сега да го прескачаме, да го такова напред. Да го шикуваме. Ето го. Ела. Чета, няма педо зад мен случайно. Добре. Просто трябва да си нончалант и ще оцелееш. Това ти май теб... Не, спокойно. Мене гони. Да, теб гони, ама малко се прецакат. В смисъл, той сам се заби в стена, така че спокойно. Ще опитам да го примамя. Ела. О, не. Помощ. Помощ. Окей, добре, не ме гони. За да се забавлявам, ама не. Бягай, просто бягай. О, не, чакай, как мина покрай мене, човек. Чакай, аз съм точно зад него. Окей. Искам да скача на едно място, но педото ми пречи в момента. Мога изкачи тук. О, не, прецаках се. Помогни ми. Аз няма как да ми помогнеш. Не мога да можах да го прескоча. Къде бе? Къде умре, как се разкрачи. Добре, на кафето си. Ти къде си? Добре, нека да бягаме оттам, защото педотата са там, може би. Да, педончетата са там. И 3! Чай, 3 ли са? О, не, това няма оцеляване. Има, ама... Аз няма да съм един от оцелявите. Врата не може да се отвори GG's. Радвам се, че имаш такъв скил, аз нямам. Чай, мога изкачи тук, да. Как скачи предния? Го педо. Го има. Знаеш, фуя ще изказа, няма значение. Го педо. Само сега мога да си вкарам автогол. Внимавай. Едното педо авто. Да, сигурно ще тръгне точно като се приближа до него и ще умра. Не.
Да, тази карта със сигурност съм я забравил. Окей. Не го прецакай. Скачам. О, мага! Тримата! Прескочи... Двама, добре, не трима. Помощ. Бата мен ме Така. е жестоко. О, не, гонят ме. Директно ме гонят. Бата мен ме гонят. О, не! Да, няма как, няма как, няма. Разбираш ли? Бата разкрачиха те. Добре. Хили, има ли нещо? Няма как с три... Добре, да едното е АФК, ама пак с две. Трудно е. Добре. Започваме. Мале, лагваме. Да, на мен сами сваля някакви неща. О, как не мога. Затворихме този зависимия печага. Добре, нека се качим отново тук отгоре, така, супер. Значи единия истински Диди Блът е АФК. Добре, той ме хаква. Аз си давам бати да хакваш да гариш. Мога! 7 хора умряха едновременно. Тогава принцип да хаква. Че, какво имаш преди? Има хакове. Жив съм. Какво имаш преди под хаква? В смисъл бърз ли е бил и... Бързи. Това да не е някакъв модифайер или нещо, не знам. Не пише нищо. Помощ. Мале, Брат, как ме настърби някакви, главата. които са от... Истински Диди Блът. Той е Брат, някакви са българин. си купили ранкове. Това е нереално. Ти къде си? Аз съм на киното. Вътре в киното, там където се качихме отгоре. Не знам, аз си седа тук и... Добре, нека видим какво става. Не дай по-добре. О, не. Да, GG's. Връщай се. Не се връщам, брат. Няма шанс, брат. Да. Ти бързай. О! Да, няма как. Как сте толкова бързи? Не, наистина. Мале, това е гениално. Тоест... Отиди в киното, вътре в киното. Че си мислех, че ще кажеш да си сложиш картата. Как ти да? Отиди Да, в киното съм, какво? Вътре. Да. Виждаш ли ги хладилниците? Да. Те могат да се отварят ли? Не. Не, някой се скрил до Едно тях. момиче до тях се скрива. Да. Това Добре, е да. гениално. Да, едвам се вижда човек. То, ако не погледнеш и ако не видиш ако не видиш... А те са двама? Двама са! Двама са там. Как са двама? Да. Да, вярвам, че са двама. Има нещо. Vape case. Open. Добре, 50 хиляди коина. Окей. Колко имам вече? 10 000 късметаря. Както. Собак. Добре. Vape case guy. Thanks. W. Да, голям W. За 10 000 чегувам се. Това е рано, така че. Значи, пак от сега. Мина едно педо покрай нея и пак от сега. Gee, I'm bored. Добре, айде стига толкова, искаш. Айде стига толкова. Да, по-добре имате ти педота. Да, стига толкова. Не. Еми това беше от нас, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, моля ви, абонирайте се и лайкнете видеото за повече такива видеа.